Бобов дол и Дупница в общ проект за развитие на населените места. Местна инициативна група Разметаница ще развива дейности в помощ на местните хора. Това става възможно, след като идеята получи одобрение от Министерството на земеделието и храните, а очакваната сума е над 4 милиона евро. За мен създаването на тая местна инициативна група е от голямо значение и нещо хубаво за община Бобов дол. Този проект е взаимно и с община Дупница. Ние сме водеща община. Партньори са ни община Дупница, както казах. С тая разлика, че община Дупница града не участва. Нашата община участва град Бобов дол с населените места от общината. Така че мисля, че това е нещо хубаво, което се случва и за двете общини. Кои центрове ще бъдат включени? Кои населени места и какви хора и институции ще участват? Първо трябва да кажа, че от сега нататък ни предстои написването на стратегия за работата и развитието на местната инициативна група. В тая стратегия мисля да поканя преди написването и да направя една среща с хората от населените места в селата, по-точно в общината, със средния и дребния бизнес, да чуят тяхното мнение и по приоритет да определиме проектите, които ще бъдат най-приоритетни за община Бобов дол. За нас интересното е, че ние за първи път влизаме в такава местна инициативна група. До този момент бяхме недопустими, тъй като община Дупница се води така от 39-те големи общини, които попадат в обхвата на оперативна програма Региони в растеж, но беше отворена една вратичка, така че ако направим такава местна инициативна група съвместно с съседна по-малка община, да се възползваме от възможностите, на които дават тези мигове. Съседните общини отчитат общи интереси в посока подобряване на инфраструктура, развитие на предприемачеството, опазване на културното и историческо наследство. Идеята е проектите да бъдат развити в няколко направления в двете общини – Бобов дол и Дупница. Към момента за сигурност може да се каже, че допустими ще бъдат проекти за подобряване на инфраструктурата, на културните институции, на читалищата и всъщност не само на тях. Навсякъде, където има състави самодейни групи, те биха могли да инвестират в помещенията, които ползват под найем или безвъзмездно, биха могли да организират фестивали, културен обмен, да използват средства за културен обмен. Образно казано, биха могли да направят насаждения от някакъв тип селскостопански култури, биха могли да инвестират в някакъв малък цех, примерно за дограма или за преработка на зеленчуци. Общо взето ограничения още няма в това направление. Всичко зависи от инициативността на хората. Инвестиции в инфраструктурата на селата, нещо, което до този момент наистина беше недопустимо. Като бенефициент по програмата регионално развитие, ние можехме да интервенираме само и единствено с малки изключения, разбира се, в строителните граници на града, а сега вероятно ще получим възможност да инвестираме нещо и в инфраструктурата на малките населени места. Създаването на местна инициативна група според местната власт, пък Бобов дол, е крачка към надграждане на постигнатото до този момент. В Бобов дол предприемачи в земеделието, животновътството, леката промишленост са готови да подкрепят инициативната група, която всеки момент ще стартира. Мисля, че средния бизнес и дребния бизнес ще имат така инициативата. За това, защото и за мен е добре да се открият още работни места. В нашата община безработицата е много ниска, 7,6%, благодарение на мини Бобов дол. Но все пак и тия 7-8% да ги обхванеме с разкриване на нови работни места. Едното веднага казваме направата на хладилници за запасване на плодовете. Другото инвестиционно намерение е за направата на парници, в които да се отглеждат и развиват млади черешови дръвчета, които да послужат като посадъчен материал на хората. В Дупнишкото село Бистрица предприемачеството е в посока развитие на туризма. Природата, чистият въздух и географското разположение на селото в подножието на Рила планина са благоприятни за развитие на селски туризъм.
Екопътека, водеща до живописен водопад, е първата стъпка в тази посока. Имаме условия за развитие на този туризъм. В момента имаме една къща за гости в селото. Надяваме се по този начин да се разрасне, да се развият още повече. Имаме около 23 фирми регистрирани в селото, които могат да способстват, да спомагат за развитие на селото. Работна ръка, екопътеката, която споменах, водопада, село Бистрица е изходен пункт за хижи Иван Вазов. Това е международен маршрут. Съвсем близо е Фенерка. Наскоро откриха тракийска гробница, което също предполага развитие на туризма. На фона на останалата част на България при нас не е кой знае колко безработицата. По-скоро има хора, които не искат да работят. При желание работа се намира и винаги мога да се намира. Питат буквално всичко, дали биха могли да инвестират в къщи за гости, да си направят някакъв тип насъждение, доколко биха могли да се решат проблеми с инфраструктурата. Не е тайна, че Дубнишките села не са добре в инфраструктурно отношение, за разлика от села в общини, които попадат в програмата за развитие на селските райони. Задават хората много въпроси. Има така сериозна надежда, че ще може да се отбележи раз в развитието на тези населени места. Читалището в село Бистрица вече обмисля своето участие в местната инициативна група. В малката библиотека се пази литература от няколко десетилетия. Доброволческо даряване на книги е практика тук от години. Парите за развитие на дейности обаче не достигат. Тези мигове как ги виждате реализирани във вашата дейност? Тези мигове за нас са едно, може би, ново начало, тъй като, за съжаление, парите, които се отпускат за читалищата, са съвсем малко и не могат да ни послужат рационално, примерно за закупуването на костюми, нова литература, ремонти, техники. Какво ще, в каква форма вие ще се включите? На първо време ние може би ще се включиме с изработването на носии, тъй като в читалището функционират три певчески групи. Детска, женска и мъжка. През 2014 година спечелихме по проект от Министерството на културата, нали, за закупуването на носии. Закупихме 10 детски носии. Ето това са носийките. Имаме нужда от нови носии за мъжете, тъй като за момента те се разполагат само с ризи, а нямат пълното шопско оборудване, както си е с пояси, елеци, потори, опинци, хубави нови книжки. Купуваме, нали, но средствата, които отделяме, са ни, за съжаление, малко и се въздържаме. Купуваме това, което ни е най-необходимо, което най-се търси. В местното читалище в Дупнишкото село Бистрица местните предприемачи ревностно пазят традициите. Тук дори е съхранена и истинска хурка, такава каквато на времето бистришките жени са използвали, за да приготвят дрехи за семействата си. А настанали празник от календара, самодейците се събират без значение, както казват местните, дали са на 8 или 88 години. То ние имаме годишна програма, която изпълняваме, и съобразно календарните дни на годината. Имаме празник по стария стил, 21 януари, Бабин ден правим. След това имаме празника в фолклорно направление Трифон Зарезан. В селото е много популярен празника Тодоров ден, конните надбягвания. В духа на патриотичното възпитание и направление работа с по-младо поколение. Първите реализирани идеи от местните инициативни групи в Бобов дол и Дупница се очаква да станат факт още в началото на следващата година.